Здравейте, скъпи приятели! Днес ще говорим за една класика от Великобритания. Рали или веломото класиката и легенда от Нотингам, основана 1885 година. Като историята и успехите на фирмата и продукцията и произведенията, които е произвела през тези десетки години, са толкова много, че просто няма да мога да се смести в един час да направя ревю за марката. Затова накратко ще кажа, че през 1913 година Рали или Релай, както в различните региони на света говорят за фирмата, е била през 13-та година един от най-големите производители в света на велосипеди, заедно с Енесо, с Херкуле, с другите големи фирми, произвеждали велосипеди и мотоциклети. От 21 до 35 година произвежда мотоциклети с малки кубатури и триколесни коли 30-те години, докато се стигне през годините на войната, Втората световна, когато фирмата има заедно с BSA и другите Нортън и другите за продукция за войната, която са ползвали. Би било то велосипеди, машини или други типови транспортни средства за военните действия тогава, когато е било нужно всяка една фирма се организирала и правила продукцията за войната. 1950 до 60-та големия бум на мотоциклетите. Рали произвежда мотопеди с малки кубатури предимно и малки мотоциклети. И друго, което може да кажем за фирмата, е, че знаете, в ония години във всяка една държава, както съм ви казал, друг път имало стотици марки и фирми, които са опитали да се наложат, и една от тях е фирмата от Нотингам, която е успяла да наложи своята продукция през десетките години на производство и качество, и все още се намират в Великобритания, в интернет, произведенията оставили следи зад гърба на тази голяма фирма от Нотингам. И така, днеска ви представих накратко една друга класика, която виждате тук зад мен, спортен велосипед от Англия и мото вело легендата на Великобритания от 1885 година до днес, останала в златните страници на мото и вело индустрията. Бъдете живи и здрави, до скоро. Атаката продължава следващия път с нещо друго, което ще извадя от забравени в гаража. Всичко хубаво, до скоро. Други мои клипове може да видите в канала ми в YouTube, мото Веси 27 Vintage. Пазете се и Бог добро!